clip na Fall Guys. С моят приятел, а ну, просто да започваме, защото няма много да се говори. Не, няма да е това. Правим го до хора, да започваме, а нали? Хора, а ну се отвори чисто нов YouTube акаунт, а нали, как се казваш в YouTube? Какъв ти TikTok акаунт? YouTube, викам. Да, хора, още не е почнал, ли? А имам Brother Gamer, се казва. Още не съм го отворил с теб. Хора, той още не го е отворил, само се казва Anul-Gamer, както му е името в играта. Дай Ридия, нали? По-бързо. Хора, Дулус, двама сме. Абе, в моят канал ще има едно видео, където може. Но викахме хора, Фауно Гайс играехме с тоя, много викахме, много се радвахме ден също. Случиха се хубави неща. Много хубави неща. Ех сега, да не казвам какво стани, хора, отидете да гледате и този клип, получи се много готин. И много забавен, лайкнете и там клипът, ако стигнем 5 лайка, ще качваме нов клип, а ако стигнем 7 лайка, ще има втори парт на Fall Guys в неговия канал, както така и в моят стрим. Ако стигнем 5 лайка, ще има чисто нов стрим на друга игра, може Rocket League, ще разберем. То циганин е до мене. Говоря за Анал. Ама, момчета, да знаеш, аз съм много слаба в Мобес. А, нали, да знаеш, хората може и да не те чуват, за жалост. Защо? Сигурно те чуват. Сигурно не ма чуват, или? Сигурно те чуват, бе. Казах, че не съм говорила. Падна ли, бе? Брат, ти пред мене, бе, ей, животно. Мразата. Как имаш да си пред мене? Аз игра от доста време Fall Guys. 2 часа, хора, много време. Не, прави си бавки. Склад скор. Имаме 0 склад скор, биби. Не, изхвърли ма то с ракети. Аз съм компютър, то се отбейсне. Ама, кой е друг въпрос? Да, хора, Анал е от компютър. Радвай се, че си от компютър. Не! Не! Какво? Значи, ако я няма тази проститутка дъска, значи аз да съм вече топ 20 в света, бейли. И аз... Не свърших, загубихме. Абе, брат. Сорка. Давай, лепкай. Хора, както виждате, сме ужасно добри. Можем да разбием всички. Дай, Риди. Анале, брат, хората слушат само твоята сестричка, бе. Вече няма да е с нас. Добре, да не е с нас, по-хубаво. Кога ще качиш клипа в твоя канал, е? Еми, утре или днес? Утре! Хора, утре в неговия канал има клип. Моят стрим се качва на момента, на секундата. Защото... Съм вече много напреднал ютубър. И хора, стигнахме 1000 абонати.
1000 абоната, така че не съм забравил, ще си покажа лицето, ще направим фейскам наблизко. Ти 1000 абоната ли си бе? Да. И повече. Ей, аз съм искал да имам това. Не! Ана, вдолу при тебе маньон. Не. Ануля, моля, не го прави. Не ми го причинявай. Трябваше ми. Yes. Камерата толкова много пора, бе. Нали? Не, да, но завършим. Аз завърших. Загубихме. Не трябва да качвам на България, много е трудно. Хора, ние сме много слаби. Ей, големи тъпонари сме. Да, и реди. Хора, както виждате, се справяме топ 30 в света. Топ 35 000, щях да кажа. Хора, ако искате още видеа с Ану или ако искате още стримове на различни игри, пишете долу в коментарите. Оу! А? Ти що ли ти смениш името? Аз съм си Махи Про 14, що? Не, в YouTube. Еми, не ми дава по принцип, но хора, може наблизко да се казвам Махи Про BG. Ще изкупираш, Александър. Той как се казва? Алекс Пробеги. Александър се казва Алекс Геймър. Ей, сега правиме тук реклама на Александър. Алекс, ако гледаш, правиме ти реклама. Искаме ни 10 тачки от тебе. На мен се преструва много лесно. Не бе, аз не мога да... Как се хващаш, бе? Аз забравих. Ама, разбрах. Не, той второто е трудно. Абе ти къде не си бе, брат? Много съм надолу. Първия го ме. Ти не можеш да го мине, защото не правиш дабл джумп. Ама това е много трудно, разбираш ли? Вярно е, много е трудно. Ама право! Не мога да стигна! Няма как! Пиво, не можеш да припила! Ама хире, повече в живота си никога няма да играе. Фул Гайс никога няма да играеш, Клин. Да. Защо няма да играеш Фул Гайс? Защото е много трудно. Самата игра не е трудна. Абе, ей, ба! Бро, аз съм като NPC!
Нали, едно е трудно. Хора, ние сме слабанари, затова не ни казвайте, но сте слаби и ние си го знаем. Дай, Риди, сега да се стигнем и да ги минем и да станем да направим. Да, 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 по-трудна е, трудната е. Спокич? Хочеш вода с никога не мали. Не, спокойно е, дай. Дай, Риди. Ана, дай, Риди. Сега хора, да, но ако направим, а нали, ако минем първия рун, ще играеш ли играта? Абе, аз едно Виктор няма да успея да направя през 3 минути. Ако си кът протата, брат, всяка игра може да мине за 3 секунди. Аре, по-бързо. Сега хора, давай. Той чика ми не пред мене, ей. Чика ни. То си много хубав мап, бе, батко. Ей, бахстана, бе, бастър копче я пис. Ако не паниш, си изда без. О, да, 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 те пана. Давай. Да, да, те пана. Хора, завършихме го май. Давай. Ще знаеш пойнта. Колко пойнта? И не успяхме. Хора. Най-накрая минахме първия скапа рунци. Сега радна следващия губиме 100%. А нали, аз и ако е куикна, като избира мапа, ти няма как сам да се справиш. Ебан се, няма да и кукна. А нали? А нали? А, тук си. Ти мислиш, че се изгубил. Оу, много тегово, много тегово. Хора, той нещо е много тегаво, бе. Мразя го. Е, много трудно. Е, да, много е трудно. Трябва да поне един път отиде в финала, ама не, няма. Един път сме отишли, стоя аз сам, че в... Да не казвам къде. Аз не бях прешната съм. Еми, та игра е така, брат. Аз си оставам на едно така. Ууу, как изквърчах, като бастър копче цигани. Събира чок точка, батко. Айде, минах! 12 поинта, давай, ти трябва да го миниш. Давай, мини го! Браво!
Наша тайга! Ма разбираш ли ние го видяхме, ама как отпаднахме? Дай риди. Значи пикаме на образованието и на културата. Дай риди. Си купил, дай риди, по-бързо. А нали? Трябва да сме по-бързи. Аз съм почти на отпреди, бе. Някак ме бутна и паднах извън мапа. Стой, бе, аз съм втори, бе. Трети съм вече. Минаха ма. Вече съм десети. Вие там, 95-ти! Далее, по-бързо! Спектили го хора, май доста поинта го... Минахме го, аре на башче го... Не! Ти не си го минал, че е? Хайде, минахме го. Come on, baby. Всички. Да, брат, всички ме избутаха. Мене аз тук се въртя като някакъв... Като тя в празелки много въртят се, батко. Хайде, минал го. Осто спамачка. Тук има някаква шпачка да бяха. Още една. Точно мен не намерете на отчета. Значи, това е много трудно. Юх! Аз го минавам отстрани, бе. Истинските прота само отстрани го минават. Thank you.
Yes, no! Хонах там! Давай, давай! Мяу, го! Иди на спойнта! Авто, 10! 10 спойнта ли? 20... Да! 20... Минах мигу, минах мигу! Да ну, да ну! Ес! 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 Ой, 11 човека сме! Опасно е! Това е полуфинал. Не е полуфинал още. Има още два. Значи, това е четвъртофинал. Да, след това е полуфинал и след това е финал. Ако минем това, хора, сме на полуфинал. Ако... Не, сега сме на полуфинал. Да, сега сме на полуфинал. Шадо, здрасти, здрасти, Шадо. Днес ще играем с един Анъл Фол Гайз. Анъл, говори малко, кажи нещо. Да, играм разочарова. Бояне, а ти чуваш ли гласа на Анъл или не? Защото просто трябва да знам. Абе, той не мога голям. Бро, това е impossible. No way. Чувам те. Е, добре. Аз това не може да кача заради хората. Ей, един печага ми помогна. Come on. Thank you, печага. Давай, давай. Thank you. Не, бро, това е impossible. Да, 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 доближи го най-добре. Сега пак станам по-себа, обраче. Аз ще играя след 5 дена. Але, окей. Много добре. Тук сме началото на това. И още никой не е завършил. Бро, къде е финала? Начи! Начи! Вау! Не ми трябва спешали мешали. Дай риди по-бързо. Брат, как ги губя с мене? Нали, дай риди, дай риди. Чакай на собствен успех да лесна. Значи ти докато лесна измина 10 години, брат. И чакай, мисля, че се върна след 5 минути. Окей. Не знам. Нямаш? Не, не мога. Сигурно има 10 има. Или повече. Джансел Ахмедов. Махир. Да, съм Махир, защо? Не, брат, аз съм Махир. Се, брат, той ми се смее, Джанселам ми се смее. На мен и на тебе. Джанселам в лайфа ли е?
Да, току-що дойде. Ай, как оно прыгает? Там ако та врата излезе, умай! Другите врати са верни, но е пред мен е вратата и Гришина, батко. Не, брат, най-отпред съм и заради една грешна врата отидох най-отзаден. Аз съм отзаден. Да, знам, че си зад мене. This is normal. Минах някой. Нахи! Сега тук е след това е финала. Абе, бичес! Дай, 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 дай го! Ти мина го! Да! Минахме го! Yes, come on! Жанжан, дали са още лайфа? Добре. Хора, върнах се колко се може най-бързо. Хора, Анеле, ние ще разгадеем или... Анеле! Тук сме репа, аз не съм го играли. Анеле, кажи, например, кажи за един лайк, коя игра ще играем, за два лайка, коя игра ще играем, за три лайка, коя игра ще играем, за пет лайка, коя игра ще играем, за шест лайка, коя игра ще играем, за седем лайка, коя игра ще играем, кажи. Не знам. Нахи! Нали бахти, значи? Това. Иначе защо го играем, знам. Защо трябва да се пада? Всичко го минаха. Аз съм отзаден с някакъв. Аз го минах. Донесох 11 поинта. Давай. Загубихме. Знам, че загубихме. Сега не са в бесявай. Ако ще губи още една игра, ще речко казвам. Бро, това е нормално да загубиш. Дай ридим. Бързо, темпо. Хора, и сега дойдох при вас. О, мага, брат!
Ууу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 уooo Минавам. Не съм ли най-голямото про на света? Ей, хора, я вижте. Не съм. Не съм. Извинявай, Господ. О, минал. Давай, наблизко сме. Добре, завъртука! Моя герой ще не знае къде се намира. Той е моя. Дай още един път. Е, ля-ля-лу! Не! Брат, ти е impossible, много е трудно. Това е лесно, а ти не може да бъде. Лесно, лесно. Шок лесно. Да, да скочиш по-рано. Чиполина, сокче, лесно. Ще чакам сега да стане. Сини ли ми бозду? Има още 11 секунди, ще загубим. Не, 6! 5! Пак не го минахме. Минахме го, минахме ли го? Дай! Като си в игра, може да танцуваш. Не. Виж какво съм падна. Ще ревам. Аз как ще счупя монитора. Ти пък, монитора струва повече пари от тебе, бе. Майка ти баща ти се даде тебе и купят нов монитор. Възможно е, просто не можем да го направим. Не! Ама цялото ли го мина, бе? Не си го минал. Какво лъжиш? Аз съм на края, обаче не мога. Ето, то на края не възможно да го. Има, тогава мини отстрани, аз го минах отстрани току-що. Минал го! Ама отстрани от лесното го минах. А
Așa cum modernu pe el. Dar e și mână. Dar nu. Да, свършени, айде.
Нищо, аз съм доволен, ти доволен ли си? Не. И това не е бил файнал рунда. Да, това е бил пред файнал рунда. Ама не е финал, не си ти тони. Добре, ай, доволен съм. Дай риди. Ти за все имаш ли Виктор? Да, не, нямам. Ако станем на финал, брат, така ще се радвам, аз е много. На финал ще имаме шанс и двамата да станем. Ако се падне ония мап, в който бях първи, ще е много готин. А, ония, Бог даже. Да, Бог даже, ние в Бог даже бяхме първи. Нали? И не умирахме. А се пани Бог даш, ще ги бие на 100%. Не мира. Бро, защо ме изстреля на страни? Трябваше да ме изстреля напреде. Много е тъпо. Бро, а нали може да не завърша? Да знаеш. Защото брат, скита има къде съм. Най-отзаден. Мяло, ма! Мяло! Минахме го и двамата. 100% го завършихме. Лягайте, будки! Някакъв имаш спойнт в кръглите гащи. Лошо, лошо, лошо! И много лошо. Ай, ти много на сърна, но тук не. Добре, аз по принцип си писувам в моя канал, айде писувам. То всеки канал... Добре, от сега нататък в моя канал няма писувани. От сега нататък в моя канал няма нито една писувня. И сега ще почна да писувам, ще видим колко много писувни ще има. Аз ще чупя световния рекорд за брат. Още не съм то, брат, при мен са глиша от хората понякога. Много хубаво, продължавам и съм панал нито и един път. Ясно, ясно. Аз паднах първия си път. Много. Нищо един път. Един път да паднеш, нищо няма да ти коства. Коства. Брау! Какво? Бях на файнала! Как може да ме бутнеш? Няма, сам няма при тебе, но той дал нещо като отрега. Нали, брат, сега няма да завършим и после, нали, панали сте два пъти не може да завършите и ще ни правят в коментарите. Е, кога да направя? Сега цялото нещо на аудио. Нали, много е гано.
Не, аз го минавам, аз го... Не, бро, викам си, финалът е пред мене. И той е бил много зад мене, брат. Ужас! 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 Блин, ужас! 14-ти сме. Не! Какво? Как може? Хора, значи вече... Завършвай времето, с 0 точки си... Хати, ман, мишман, тук ми ревена. Паси крата, бе, паси крата. Ако нямаш това, да нямаш като взяда. Дай, Риди. Ще играем? Ще Томай Боян каза, ще дойде след една минута и го няма вече. Дай да видя колко човека гледат в момента. Уууу! Познай колко човека ни гледат. Ало. Абе, познай. Ало, качи бе! Нула. Знай, 100, 100, лайк, кой ще дойде? То, по принцип, моите стримове са такива. В момента никой не ги гледа, като ги качва 23 човека, 50 човека, идват и ги гледат. Пак ли той? Ох, маш, не си, не искам да не гледам. Аз оставам АПК, брат, няма да мърдам! Okay. Е, бъста, бе! Покич! Ако бях АПК, ти стича ли да лефнеш? Рип. Имаме много малка надежда в момента. Наши видяли какво стана? Не бе, ти сам видя какво стана, аз може да се откажа. Ама пак няма да стане. Я гледай. Да, няма да стане. А, ако никой не завърши, печелиме. Давай, не завършвайте, молям се.
Хора, що минахме това, нямаме проблеми вече са станало, нали, Анале? Виж, какво съм пънна. Ей, баб! На хора, на другите късмета. Ехе, сели са пада блок, знаеш най-хубавия нещо на нашия късмет. Всичките рундове най-лоши. След това може да съм пада блок, дача. Ако го минем, де, защото аз не вярвам, че ще го. Аз никога не съм го минавал, че. Той на човек кефиш, то защо така летиш, метиш, правиш готини неща, нали, и така готино. Ти рейджина ли бе? Що? Що рейджваш? Не съм рейджвата. Ако беше рейджинал, чадай се раз... Къде е това лазер? Защо го чадете? Бро, къде трябва да отидем? Бро, аз нищо не виждам. Аха. То иначе е лесно, бе, брат. Защо? Защо? Защо аз постигнах това всек пъти? Значи това е най-противната игра на света. По-лоша и от другата. Ахире. Трябва да съм прави тук. Виж ма къде съм. Ама аз не мога да разбира, че това съм прави. Махни се в клубите. Вратай си траска нещата в стената. Абе, нали, are you okay? Хора, не излиза звук от него, добре ли си, бе, нали? Не, не съм добре. Брат, пише Big Fans и ужасен мап. Не, но що е нормално? Големи фенове сме. В игра можеш да танцуваш, да знаеш. Бро, не, аз за сега се справям, Тим. Не, не се справям. Защо не си? Защо падна ли? Да. Ето, още един път паднах. Още един път паднах. Браво на тебе, игра. Хура! Накарайте, но вече малко повече да харесва тази Stumble Guys, защото левка. И аз минал! Направо! Ще взема
друга игра. Ей, защо трябва да летя в този тъпия вентилатор, бе? Ето се, 7 хора завърши. 8 тима, 10 тима, 15 тима. Значи та лента, ако я нямаше, да съм бил вече втори. Завършил. Анле, в момента трябва да завършим и двамата. И ще го минем само така. Поинта ми даде, не стига, трябва, моля, завърши. Хайде, бай. Играта бе. А нали? Не искам да говоря. А защо? Аре, ело бе. Ако си гигачат. Абе, как да думите тази игра? Аре, ело, ело. Знаеш кой създава тази? Кой? Знаеш? Кой? Ти знаеш ли? Не знам. А да знам. Epic Games. Айде, да снимаме на нещо друго, моля ли са? Още малко на Fall Guys. Две игри приключвам, ще играм нещо, но ще тази игра. Направо... Мав беше батко. Аре бе, фанчата. Да, още един бот. Ето. Да, още един път. Ей! Да, знаеш, можем да говорим през Fall Guys. Сам ще трябва да се включиш микрофона. Не. Анале, ако стигнем до финала, ще играй в още една игра. Еми, ако стигнем. Ако стигнем до полуфинал... Добре, според тебе, до къде ще стигнем? Добре, ако стигнем до някъде, значи ще играеш. Але.
Много зле, бабка. Дама, няма да стигнем. М? Няма да стигнем до никъде. Ето. Е, браво, не мога. Я ли че няма да стигнем? Аз го минам, давай ти, моля. Трябва да минеш от земята. Не, пак до никъде стигнахме. Че не ми давам. Аре, чао, пичове!